тогава младият кардиолог влиза в спешното. Виждат пациента, целият е в тоце. Огромен е. Кръвно 220/180. Болка отгоре до долу. Казва: трябва ни спешно ехо. Влизат в ехото. И там десекация на аортата. Много глупава история. Аз знам по-добра. Имало едно време един студент по медицина, който отрано започнал работа в болницата. След поредната дълга смяна, когато той най-накрая напуснал пределите, се сблъскал неочаквано с най-големият си враг – социалната интеракция с хората от групата му извън упражнения. Със светлината също. Днес станах рано за да на университет на време, но градския ще закъсне с 20 минути. Аз пък 20 минути се опитвах да си хвана с такси. Това не е ли Бошката, който е излязъл от 48-часова смяна? Какво му има? Вампир. Мисля, че го изгубихме. Какво да правим сега нататък? Трябва да отидем до учените. Само там може да има лек за вампиризма. Добра идея. И така, те тръгнали на дълъг път. Бродили, лутали се, скитали през 9 планини в 10-та. И трябвало да се сблъскат с нещо не по-малко страшно. Вървенето пеша. One hour later. Фотофобия, зачервяване, намалено зрение и едноцик. О, колеги, не знаех, че сте тук. Елате да ви покажа един пациент. Елате. Заповядайте. Елате да ви прегледам. Само да почистим първо. Здравейте, какви са вашите оплаквания? Ами, отскоро почнах много да ми болят очите. Забелязах, че не виждам и от съвсем скоро вече и слънцето почна да ме дразни и да не мога изобщо да съм и нито на слънце, нито на светлина, на светло. Даже и в момента ми е трудно. Ясно. А някакви придружаващи заболявания имате ли или знаете ли да сте диагностициран? Ами, наскоро лежах в болница и ми сложиха диагнозата болест на Бехтерев, мисля, че. Да, ясно. Нека да погледнем. Колеги, елате, вижте. Какво виждате? Вижда се, че окото е зачервено, има характерна цилиарна инекция, която представлява червено-виолетова липидна стеновидна хиперемия. Отделните съчета не личат. Друг типичен белег е наличието на ексодат в предната камера. Вампиризъм. Не, колеги, това не е вампиризъм, това е иродоциклит. Знаете ли какво е лечението? Капки с кортикостероиди? Да. Медриатици? Да, това. До какви осложнения може да доведе това? Сивихи, катаракта. Да. Тази история е скучна. И защо героите са толкова нереалистично глупави? Приликата с действителни лица е случайност.
Автобус закъсня, извинявам се, че се забавих.